Категория Wellness хотел на 2012 година. Наградата ще обяви Николай Николов, заместник изпълнителен директор на Агенция по заетостта, и Марин Хаджиев, член на контролния съвет на БХРА. Наградата се присъжда на дипломат Плава хотел Резорт Клаб Луковит. Наградата ще получи Ангел Станев, собственик на дипломат Плаза хотел Резорт. Уважаеми господин министър, уважаеми господин Рагин, дами и господа, благодаря за тази награда. Наистина ни дава една оценка за това, че ние преди известно време, преди няколко години, тръгнахме по една нова, да кажем, пътека. Тръгнахме по път, в който решихме, че може да надградим туризма в България, а именно да развием нова категория Wellness туризъм. Позовахме се на външна експертиза, позовахме се на даденостите, които имаме, и наистина не се излъгахме. Ключа за това, което успяхме да направим, е географското положение на град Луковит и това, че хотела е ситуиран до една изключително важна географски и, бих казал, зона с високо енергийно поле, зона, в която са ситуирани няколко феномена, природни феномена, които са неповторими за България, зона, в която ни прави наистина уникални, за да можем да се погрижим само за добрия сервис на нашите гости, а всичко друго, за един уелнес начин на живот, за един по-здравословен начин на преодоляване на стреса, на отрицателните емоции, е да създаваме положителни емоции във всички гости на комплекса. Девиза е специални моменти за специални хора на комплекса. Целият екип работи неуморимо за това и тази награда може би ще допълни духа, който витае вътре в комплекса, дух на уелнес начин на живот. Благодаря на всички, да пожелая много здраве, успехи, пълни хотели по празниците.